1964 година, село Крумидо, околия Петрич. Македонец чул съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чул съм си македонец от как съм се родил. Андрея Томов Търнаджиев. Роден съм 47 година. На 70 години съм. От Петрич съм. Как се помням, аз и в казармата съм си македонец. Аз съм Евтим по това. Евтим Вардарко се казвам, разбираш. Македонец, чувствам как съм се родил. Да. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка си Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како што треба да е. Народът да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Аз не знам какво съм се. И никога няма да стана българин. Възмущавам се от това, що става. Само не българесват, само сега на 2 на август, на един ден, по обща история. Каква обща история имаме ние с тия азиатски варвари? Тие избиха нашите хора, тормозиха нашите родители, нашите предци и ние имаме обща история, и често общи празници. Най-силните революционери, Яне Сандански, Георги Петров, Димо Хаджилев, всичките тия ги... Абе Смиренски, Гоце Делчев, Яне Сандански, Пере Тошев, Карев, Яворов, това са все наши македонци, не? И они са пишани за Македония, са се борили, не за някаква фалшива държава като България. Съжалявам, че трябва така да го кажем, а фалшива е за мен тази държава. На чия земя е направена съставена тази държава? Та тия са дошли от Азия. Има един Кръсто Енчев в Австралия, що не знам дали сте читали, спомени. И той вика, ние от Пиринска Македония партизаните, со Егейска, со Варуси бевме едно, слободна беше територијата. И да ми кажеше некој дека ние ќе правиме држава Бугарија на македонска територија и од денаш дека дојде директива од Русија, нема да ја правиме Македонија Бугарија. Каква бе Бугарија ќе ја правите? Тоа е приказната. Ој од Австралија почина скоро тој. Александар му се јавуваше Христоф. Јас по телефонија разговарам со него. На Благој Христоф братот кога беше во Скопје. Фалшификува се, по нашински каже, но нашата македонската история се фалшифицира. Краде се от тия, понеже тия немат история. И песни открадва всичко. Ето един Левски, мирна душата му на Левски, може да се е борил, може какво, но они сами си направил филм. Двама турци, къде го карат там през полето и нема един българин, това са много велики, много смели. Нема някой да освободен на Левски. Толкова дълго пише, с волска кола са го карали и няма кой да го освободи, разбираш? Не знам. Това са... Не кажува Кръсто Енчев, кога Бугарија нели капитулирала, немала војска. И грците разбрале дека е така и тргнале да плячкосуваат овде. И старото ВМРО четите виделе дека е работа, пак ќе настрадат македонците. Влегува со не знам кој беше, некој го кажува, од тие старите ВМРО-ски чети, од тој баш од овој крај. И влегол во заднината со мала чета луѓе. Со ВМРО-ците, кај што се магазините им ги запалили, почнал да пука таму и се исплашиле грците, се повлекле и до тука било. Инаку ќе влезле грците до Софија. Бугарија немала војска, они начекале да колат што можете. И сега ако ги оставија ВМРО-ците, вика, кога се разбега грчката војска, вика, ние ќе ги добркаме. Пак дојде англичани, тоа е целата приказка. Им ги даваат териториите, тоа е. Они не ги ослободуваат сами, па Егејска Македонија со напалм бомби, таа изгоре. Кажува за напалм бомбите, он бил горе на планината. И кога ќе паднеше бомбата на 200 метри, ништо не остануваше, камен се топеше. Тоа е нашата историја. Каква конференция направи в Мосовищи? Кажи колко народ пролява. Цялата зала пълна. Цялата зала пълна. И той не дойде. Над 100 кусор човек. Що 200 кусор имаше? Да. Много народ дойде от Македония, дойде егейци там с една кола. Моята жена ги докара. Да. Отишли дома да
да ме терят не знаят къде и она се качила с техната една таратайка. От Прилип беше то нашо, неговата кола и дойде на конференцията, а Йордан не дойде. Била незаконна и такива глупости. Да. Нали, как незаконна? Там 200 и кусур човека има незаконна. За всички нас законна, за него незаконна. То не е законно. Он е законна. Още друго, след като това остана, Прато Благоев неко събери и мен ме канат да направят закон за членство на Омо или Инден. Закон, а ние си имаме устав, който казва, който обича Македония, може да се члени. Всеки има право кога иска да напусне организацията. А он сега измисля закон, кой да приеме, кой он ке определя. Такива глупости. Кой той да определя? Това от тия приказки си личи шопаните на човека. Окупационните войски що направи? Колко дена бехме регистрирани и след това заради него кажа, тия са същите, ние бехме регистрирани, ама викат, тия ще говорят български окупационни войски да се манат, да се партии да се преминат в Пиринска българска, черква да мине по юрисдикцията на Македонска православна църква и такива глупости, които не е обсъждано предварително. Ние в Благоевград разглеждахме всеки докладо, това полека, оно ки си дой от само себе си. Ама ки дой, ама нека не регистрират. Ама нека първо да не регистрират, нека да... ние бяхме регистрирани само заради тия окупационни войски, после не си. Точно, да не си плаши народа. Не да не си плаши, още не е спряло това. Не е спряло, ето, сраго е да такова, отива му кажува на шефа му шой. То да го маниш, защото ти затворим бизнес. Това е положението. Още по-страшно е. За Йордан няма го мене. Не го познавам много добре. Тогава един два пъти се виждаваме по Мелник. Тогава нямам добро нещо. След като един човек на тази възраст не иска да привлече млади хора да го сменят, да им помага, нека им помага. Аз не казвам да не помагат на младите, но за Йордан нямам сравнение. За това, че е държавна сигурност предател, аз това не го вярвам никога. Че ти кажа, че ти си бил предател. Така е казал ми вино, как може да си предател, Бождар да лежиш в затвора? Авион е лежал в затвора. Кой? Ама зависи. Мен се опитва много пъти да ми правят. Ми вика 20 души на теб намери на този место. Ама вика няма да ни свърши такава работа. Викам, аз не мога, път човек се е доверил нещо и лака да. Они всичките ще бяхме замешени. Още 72 години всичките бяха вика. Опитва се да ги привлечат. От полицията всичките бяхме. Но мен ми вика нищо. И аз тогава му откажах. Предлагал ти ги. Викам, слушай, ако мислиш, че от мен ке направиш доносчик... Видиш ли, на всички предлагат. Ако мислиш, че от мен ке направиш доносчик, викам, се лъжиш. След това има много, преди да ми дай пасочник от това за лекарства, нали, отива да взимам. И он. За дъщеря му взима. Дъщерята взима лекарства и издисах там. Че този началник тогава беше, викам, така и така ми работа, аз искам за лекарства да взема там. Човек ме отпусна, он ми взял, тогава дава такви лични пропускници за една година. И ми го взял и внуко идея, викам, виж нагоре, вземи го това, кажа ли му, премазноко е. Да идиш там. И аз отивам там, премазноко, отварям вратата и викам, слушай, ти ще ме разкараш, ама чек да те обяснявам, ще ме разправя. Ти викам, ми жопно може да ме накара да съм до нощ, че ти ли ке ме накара да И тръгнах да си бегам да затварям вратата и ми парли пропускнико там. Вземе да троши си главата. Викам, аз сега трошам моята, сега трошам, нема твоята да трошам. Що ти кажем? Ако те интересува нещо лично, аз имам моя дедо, негов брат е петички герой.
Имам снимка, тук е. С Мануш Вебото, кога го посаждат горе на огражда, они са били представители от Петъч да присъстват на това събрание. Обаче тогава ги предават на Мануш и он е обит на мисълта Трънката и първите петъчки герои са на дедо ми прабратовчета пара. Они са го усиновили после от Серак. Михаил Вардев и Тома Митов. Снимката ги имаме от 908 година. Нашата история на времето, аз за Паиси ги кажем. Тук даже и тук го изтъпанчи там до реката пред общината, он е разумни юрода, поради що се срамите да наречете бугари. Чекай бе, това е изопачено. Паиси не е кажал така. Паиси, кога видел, че много наши македонци, като сега, като този Заев, като други там, защото се правят за интереси и са готови да си продадат душите, он е видел, че много такива за власт и за пари македонци отиват, се правят на българи, се правят на гърци. И он се обръща към тях с средния апел. О, неразумни люде! Поради що се срамите да се наречете македонци? Да си македонец е свещено нещо. Защото Македония има богата история и славно минало. Това е кажал Паиси. А не това, що са написали там тия некадърници, готи немат история и трябва да се кичат с нещо. С чужда китка да се кичат. Аз като изслушам, много се дразнам от тия глупост, от тия фалшификации, що ги сервира тук всеки ден по телевизия. Нема телевизия тук, особено сега Путин, кога кажа, че Историята и писмеността иде от... азбуката излиза от македонската земя. Мале маплюене и против Русия и против коя. Война на Русия ки Мале, ум да ти заеде, бе. Ти, как може, бе? Он е кажал истината, бе. Той е Каспаров, шахматист. Он го кажал от Византия, не от Македон, от Византия. Византия кое е? Византия е продължение на Македонската империя. Две македонски лози има в Византия. Едни са Васили, другите са на Самуил. Той е царство. Ама, нали това казвам, и там компактното население в Византия, в Византийската империя било това македонците. Така е, да. И как тогава тия ги плюят? Аз не мога да разбера какво е това дебилоче, каква е тази наглост, да вика нещо чуждо, да знае, че е чуждо и да викаш не е вашо, нашо е. Албанците са Георги Кастрио. Направили споменик во Девар и ги викнале За Кастро ли? За Георги Кастрио. Да е. И очите им рекле, што ќе му правиме на овој? Па он е християнин. И сега баш и викам на една албанка, викам, им предавам на албанците таму има албанци студенти на медицински факултет. Им викам, знаете дека Георги Кастрио е християнин? Да, знаем, изгледа дека е християнин. Спредете во християнството, што сте пак? И Кастро, он не се борил за Албания, но за Македония. Грамотата ја има, јас. За християнството. Георги Кастрио, бидејќи не могу наричат се раб Божи, давам толку овци манастиру Хилендарском од село Ростуше и Тревиште на Девар. Таму денеска живеат македонци и муслимани. Ама по време на Турската империя много наши македонци са исламизирани. Да. Исламизирани. Биле и во Турција, биле на врвни позиции, затоа Турција има носталгија. Сега не знам колко е верно един наш македонец, он Даскал там в Блоко живее. Никол. Никол. Он вика, даже аз не го повервах това. Вика, ти знаеш, вика, у Турция, вика, има 20 милиона македонци, вика. Как викам, бе? Вика, там, по телевизия, по това, по радиото, аз всека вечер слушам тия Свободна Европа, там, тия такива станции. Викам, аз това не мога да... Така е, вика, бе, верно е, вика, ето, аз го слушам по радиото си. Во Истанбул има много, вика, дека има околу 1 милион во Истанбул. Сега, тоа се македонци муслимани, тоа се практично Мен Георги Николов, тоа историк беше, нали? Да. И он ми викаш така, всека година, 15 години подред,
записват колко от тия што завършат се пишат българи, колко македонци. Отначало много голяма част от 80% се пишат македонци. Некои цигани до 5, 7, 8% българи. Ама като навлиза на бед, дойде Тодор Живко, и да обърна. Тодор Живко, Антон Нингов беше министър-председател в Мана, македонец. Не му иди сам. Още 1917 година този Димитър Благоев в Народното събрание на България вика: аз не съм българин, аз съм македонски славян. Та явно им го кажува. От заговори, че не. Стояне, тия много добре знаят колко сме ние македонците у България, не само Пирински отдел на Македония, от цяла България. Даже аз имам така една информация, ми кажа на времето един човек, вика, они когато са събирали за да признаят македонското малцинство в България за малцинствата, и как ги признаем, вика, ние македонци. Ако ние признаем македонците, ние оставаме малцинство. Тоа е писмото на Крсте Црвенковски, кој го упатил на некој бил тогаш на власт во Бугарија, кој бил Крсте Црвенковски во Македонија. И он му рекол, дискусија била на маса, тоа е, како се виква на... Кога двете држави дискутираат, еден записничар има. Тоа е запис од говорот. И он му рекол, како да ги признаам македонците? Па нема да останат бугари, после што ќе правиме ние овде. Ма така му рекол човек. Значи, дали Димитров бил, не бил Димитров, кој бил тогаш? Крстат Црвенковски и бугарски политичар. Тој е вистински настан, го објавија он. Запис е од разговорот. Се запишува кој што кажал, знаеш, меѓународно. Секогаш има еден што пишува. Как съм се родил, сега съм тушкан. За мен е по-важно това, че ти не измислиш работа. Това, което си го видял, си чул. Аз нито прикачвам, Нито намалявам. Що си видял, що е това да се кажуваш? Истината, човек. Ние кога бевме во Сандански со театарот, се не можам која година, меѓу 2098 и 2002. Значи не повеќе пати одевме. Во Сандански игравме, имаше 100 луѓе во салата. Јордан бувна на улица, пред да влеземе во салата, сакаше се тепа со нас. Кој ви дозволил да ги напаѓаш овие други? Кој ви зошто јас не знам да ги викнете? Зошто сте ги викнале? Кој е тој? И после го гледам на конгресот и викам, овој човек е шпион, бе, што го примате овде? Овој сакаше да не тепа. Кои сте вие, вика, кои сте, зашто јас не знам дека ќе дојдат театаров, разбираш? Буквално сакаше, вика по улица се заканува, да се тепае. И после тоа нашиве, види, знаеш кој го придржува него? Има во ВМРО има еден слој мал бугараши и они го прифаќаат и нешто на итро лаждиво го вметнуваат и народот мисли дека тој е патриот. Божидар роди во Прилеп бара пари и го спонзорираат. Јас си викам, човекот е шпион, бре, луѓе. Божидар мене ми се закануваше у Скопје. Божидар ми се јава, го нашал мојот број во Скопје. Значи, зборам некаде 98, 99, не знам годините. Он на шамаргля. И сега слушај, во Скопје и седнуеме да пиеме кафе и Тодор Петров ми се јавува, пази се, значи ми го прислушкува телефонот. Ќе се среќаваш ти со Божидар. Од кај знае Тодор Петров, разбираш? Те по телефон, значи Тодор поврзан. Пази се, тој е шпион. А ја го сеќавам дека е шпион. Ќе сме правеле ова, ќе сме кренеле во стание, некој ми збори, некој фикс идеи. И јас му викам, јас ќе одам да снимам филм за Баба Ванѓа. Вака седевме на маса. Нема да те пуснат, ќе те затворат. Му викам, кој си бе ти да ми кажеш, бе? И вака, знаеш како ми буна? Абе, викам, вака ќе поминам Господа, ќе ви поминам низ душите, бе, кој сте вие, се заградиле Божја земја. И вака застана. И за 2 секунди иде Тодор со тој јаце што беше, и ка не ви го овој што сакате правите, бате, бе. И после упорно се уфрли у Прилеп, човек, и ровари таму, пари зима му даваат. Знаеш дека беше Баба Ванѓа, Леле Ванѓа? Даде на рупите. Даде знам, сме биле таму, сме снимале. Па го снимивме тој филм, они сакаа да го... Ние не снимавме за Баба Ванѓа, за македонците во Пирински. Приказната беше за Баба Ванѓа и за македонците. Цело време изјавите беа тоа. Точно не гледаш на пасош што се пише се. Да, тоа е тоа. А чест деца белехме картофки, това, но миехме канчета там, понеже казарма е било и с казармини такова посуда се хранахме, разбира. Войнишки канчета такива.
2-3 месеца съм ги мил. След това ме взеха в онова. След това ме взеха в служебния... Кой набор беше имате ти? 41-ви. И ме взеха в служебния стол, обаче аз се учех да пуша. И момчетата ме знаеха, че отивам почти 1 километър беше гарата, оттам носех вода с 2 шишета такива, да ги знаеш, шишета за вода за служителите. И ми дадаха пари да им купят цигари. Фанаха ги и ме изгоният на партия в Берковица да пред циганите да носим тухли. Веле објави книга, имате таа злосрта што ги правеле србите, бугарите и албанците за време на ова. Абе на деца мали со кундак од дупка му правеле на мозокот ако збореле македонски. Тоа се бубовика Вангел Божиновски. Народи кои доаѓаат да се лечат по Македонија, ненормални се. Замисли. Аз, Тихомире, аз мислам така. Защо на всяка цена трябва в този Европейски съюз да се влиза? Значи да си сменим името, да се откажем от писмеността. Това за мен е неприемливо. Така е. Ако това го допуснете там да се случи, да се промени името, да се откажем от писмеността, от език, от все, що е македонско, значи тогава се обезмисля борбата, що са водили тия там, тия, що са дали живото за тая Македония. И за моите предци, и за твоите, и за всички наши предци. Така е. Значи, какъв смисъл има они тогава, че се борили, кидой сега един некадърник, тук един предател, оп, на тепсия, на България, Македония. На времето старите македонски закони какви са били? За предателство очилото. Да те нема. Предателно не трябва да живее. Или, ако не искаш да си предател, поне мълчи си. Така е. А не си съгласен с тия, обаче мълчи. Ние имаме и друго. Господ не запишал во светата книга Македонци, ти кој ќе ме менуваш? Тој не запишал нас. Тук е книгата, тук Господ не запишал во Македонци, таму во Библијата пише Господ ги избра народите и имињата. Не пишал во Библијата, овие што не се пишани ми вика, абе чекајте, Господ мене, кој си ти мене да ми го менеш името? Езиците он ги дава отгоре. Господ не пишал, не избра, тој вика вака, ќе изберам народ кој ќе го прослави моето име. Под 10 стиха апостолот Павле го сонува Македонецот и му вика дојде, значи Господ избира народ, бидејќи евреите не го познале, кој ќе го прослави моето име. Токму така. Значи неговото име се слави низ Македонија. Ако го бришам јас, се откажам од тоа од Господ, ќе идам со вас идиоти и овие неписмени. И друга наглост от тия великите българи там у София. Християнството, они били приели християнството. Първи, они са разпространители, а историята много добре знае. В Библията го пише кой. Къде довада Свети Павел най-напред? У Македония довада. Знаете дека у бугарската и српската Библија, пред да се осамостои Македонија, ги немаше тие апостол Павел, беа тргнати. Подробно за Свети Павел. Къде е дошъл, как се е явил на сон, нали, и па сега веќе е срамота. Тук всички такова него ги пише. На интернет ги на Библиите, не можеш да ги фалсификуеш веќе. Толку да сме живи, здрави, Господ нека не крепи. Преживеавме толку години сила, ако немаше македонецот, ќе ги снемаше до сега. Боже. Мене ми кажуваше од нашиве таму што беа по војна, по ова, че кога забрануваат американците да се тепа, вика Господ нас не чува. На ваков хаос, да не ти дават да пукаш, они да те убиваат и ти да преживееш, само Господ рака става. Големи народи ги бришат и сезнуваат цивилизации, преживеавме. Значи там трябва по-твърдо да се работи. Нема, шо прекалено демократична е Македония. И спрямо тия предатели, и спрямо тия. По-твърдо трябва. Според мен, ако съм аз, никога няма да се съгласа да честваме общи празници да имаме, обща история да имаме. Никога няма да се съгласа ни на грък, ни на американец, ни на европеец, на кой всяка да е, да имаме ние, да приемеме друго име, да си откажем от нашето вековно име, да приемем друго, да се откажем от нашия език, от нашите традиции, от нашия фолклор
Значи, ние сме нищожества тогава, ако се откажем от това и да го сервираме на тия да се съгласиме с тях. Това не трябва да се допусне в никакъв случай. По-арно умро, отколкото да се сложиш на тия. Ма ти духовно се убиваш, се откажеш от тоа што ти го дал Господ. Тој те дал македонците да бидат до тука. Целата цивилизација дојде на тука, не е тоа случајно. Македонци сме си и такви ќе си останеме. Амин, амин, амин. Роден съм 1964 година, село Крумидо, околия Петрич. Македонец се чу съм, как се помна. Сотиров Илия съм. Години съм 56. Чу съм си македонец от как съм се родил. Андрея Томов Търнаджиев. Роден съм 47 година. На 70 години съм. От Петрич съм. Как се помням, аз и в казармата съм си македонец. Аз съм Евтим по това. Евтим Вардарко се казвам, разбираш. Македонец, чувствам как съм се родил. Да. Да се плаща на младите, кой ще може да измисли ново, да го изкара, да се финансира, да се патентова. А не да гледаме Европа и Америка. Уния са Америка, Европа си Европа. Ние сме си ние. Така е. Ние трябва да мислим за нас. Нашето общество да го градиме такова, како што треба да е. Народът да живее, да не бега навонка, а да си седи у дома. Аз не знам какво съм се. И никога няма да стана българин.